В ателие Вълшебството на боичките участие взеха 11 ученици от втори клас при първо основно училище Христо Ботев. Те доказаха художествените си умения върху белият лист, гипсови фигурки и върху стъкло. Използваха водни боички, акварелни боички, пастели и обикновени моливи. Справиха се много добре, направиха изложба в края на нашия проект. Участваха с желание и с нетърпение чакат до година пак да се включат. Започнахме първо с рисунки върху хартия, с различни видове бои. После преминахме към изработване на аквариуми, работа върху стъкло, с специални бои и работихме също с керамични фигури, които оцветявахме. Ленард е впечатлен от работата с керамичните фигурки. Алекс, Нил и Ралица пък се забавлявали, докато упражнявали стъклописа. Отстяхме с водни бои, не водни, а специални някакви там бои върху направени от гипс фигурки. Това ми хареса най-много и правенето на като рисуваме върху лист. Работихме много керамични фигури и аквариуми. На аквариумите работихме по двойки. Аз съм доволна от аквариумите, защото всички, въпреки че си изсапахме много плачетата, се олоскахме с тези специални бои, ние така и се забавлявахме. Аз рисувах на аквариум с Рали и беше забавно. Какво направихте на аквариума? Риби, медуза, октопод. Аз изрисувах едно мече, едно зайче и едно мъничко заспало меченце. Госпожа Иванова е решена да продължи работата си с децата и да възпита в тях любов към изкуството.